Той се казва Амир. Изминал 12 километра. Бос, гладен и изтощен. Само за да вземе половин пакет ориз и леща от хуманитарен пункт в Газа. Не поиска нищо повече. Само се усмихна, благодари и целуна ръката на човек, който му беше дал трохички. Малко след това изстрел го оцели в крака. После втори. По дете, което търси помощ. Същото дете, за което един американски ветеран каза: гледах го в очите и му казах: на хората им пука. Но наистина ли им пука? Пунктовете, в които палестинци се редят за оцеляване, вече се наричат смъртоносни капани. Над 1200 души са били убити досега, докато чакат храна. Близо 90 от тях – деца. Светът гледа, светът знае, но светът мълчи. А Амир вече го няма.